Не сте готови за новото зареждане в Ghetto Apparel. Току-що качихме над 100 нови находки в сайта, като има богата колекция от винтидж дизайнерски артикули. Само мръсна газария. Сега ще ви покажа за какво става въпрос. Бам! Винтидж дънки Dolce & Gabbana, чисто нови, чекни етикета с банана. Невероятна находка, това няма да го намерите никъде другаде в интернет. Единична бройка, както всичко друго в сайта. Още винтидж Dolce, това е от 100% куприна. Още панталонче. Скандален панталон Giorgio Armani Fall Winter 2001 година, 100% куприна. Подходящ за изисквана вечеря, що пък да не е за забранена. Burberry в класическия новачек. Burberry 100% лен. Она марка от една песен на Pop Smoke. Moncler с етикет. Versace риза. Секс едва ли. И много други ще намерите в сайта. 100% оригинални находки, не слушайте коментарите в TikTok и всички са единични бройки, така че заповядайте, разгледайте в сайта и направете вашата поръчка преди някой да ви е изпреварил.